И стартира седмицата с едно доста сериозно събитие в София. Форумът Европейския съюз среща Балканите. Събира високо поставени представители на Европейския съюз, министри от региона, дипломати и анализатори днес в София. Дочувам част от изявленията на Мария Габриел и председателя на Европейския парламент Роберта Мецола, която се очаква също да говори на този форум. Благодаря. Уважаема госпожо Алвафин, уважаеми господин Кючук, скъпи Илхан, уважаеми господин Паси, скъпи Оливер, скъпа Федерика, ваши превъзходителства, уважаеми народни представители, уважаеми участници, дами и господа. Най-напред бих искал да започна с думи на благодарност. Искам да благодаря на организаторите. Европейския либерален форум, Алианса на либералите и демократите в Европа и Атлантическия клуб за организацията и за поканата да участвам в тази годишното издание на Европейския съюз среща Балканите. Искам да започна с едно много положително послание към нашите приятели от Западните Балкани. Вглеждайки се в лицата в тази зала, искам да ви кажа, че вие тук имате приятели. Имате хора, които искат темата за европейската интеграция на Западните Балкани да стои високо в европейския дневен ред, независимо от динамичната и много сложна ситуация около нас. Ние искаме да бъдат ускорени процеси, така че те да носят полза за нашите граждани, за регионите, за всички нас като Европейски съюз. Радвам се наистина, че за трета поредна година в София си дават среща и представители на европейските институции, и на националните, на региона, защото вярвам, че повече от всякога имаме нужда да бъдем обединени. Обединени още по-силно пред общите заплахи за нашата сигурност и за нашите ценности. Защото вярвам, че сме единодушни, че интеграцията в Европейския съюз, в европейското общо пространство на върховенство на правото, на общия пазар на хора, стоки, услуги и капитали, е единственият жизнеспособен път за развитието на региона на Балканите. Все по-сложната геополитическа ситуация, господин Пасия облизува толкова в детайл, доминирана от руската военна агресия в Украина. Тази сложна геополитическа ситуация поставя пред всички нас множество предизвикателства. Тя подлага на риск европейската и световната сигурност, но и сега, повече от всякога, се откроява стратегическото значение на партньорството между Европейския съюз и Западните Балкани. И в тази ситуация Европейския съюз увеличи своята многостранна политическа и финансова подкрепа в процеса на разширяване. Заедно с това бяха мобилизирани много други инструменти извън процеса на присъединяване, които бяха насочени към смекчаване на отрицателното въздействие на войната, към укрепване на устойчивостта на нашите партньори и откриването на нови възможности за икономически растеж и контакти между хората. Интеграцията и солидарността за мен са най-правилният отговор на заплахите за мира и сигурността. Геополитическите аргументи безспорно ни подтикват и мобилизират да ускорим тези процеси, но сами по себе си тези геополитически аргументи не са достатъчни. За да можем да запазим доверието в процеса на разширяване, както и жизнеспособността на самия Европейски съюз, е важно наистина и да продължим да говорим и да се придържаме към принципа на напредък според собствените заслуги, който е в основата на процеса и методологията на политиката за разширяване. И едно от предизвикателствата, пред които сме изправени, е именно намирането на правилния баланс. Правилния баланс между отговора на геополитическите рискове и пълноценното изпълнение на необходимите условия. Сигурна съм, че днешната... Още от Мария Габриел на форума Европейския съюз посреща Балканите. Гледайте в новините. Сега отиваме към една бърза реклама, уважаеми зрители, и продължаваме напред с останалите теми.